Някога той е бил буен, невъздържан и скандалджия, имал известни проблеми с алкохола и по думите на съпругата му Емилия е мъж с особен характер. Панайот Панайотов дава рядко откровени интервюта за звезда от неговия ранг. И да, може би го открихте през онзи скандал преди 2 години с Кичка Бодурова за неуредени сметки за съвместен концерт, който така и не се състоя, но двукратният носител на най-голямата награда в българската музика, Златния Орфей, е всичко, на което бихте се надявали. И дори повече. Панайот Панайотов пред Мариан Станков Мундио. Гледайте. Ако човек иска да успява в нашия занаят, трябва да прави много, много, много компромиси. Аз съм пял много тъпи песни. Щом съм имал лукса да ме забравят и наново да се спомнят за мен, значи аз съм извървял много дълъг път. Всеки артист трябва да има закваска. Много хора така минават. Лакатушът покрива ги съдбата по някакъв си начин и минават за звезди. Псевдо. В старото куче има все още живот, така ли? Точно така. Никой не съм бил алкохолик. Сприхав, скандалжия ставах. Вие сте си били хулигана в музиката. О, да. Панайотов, ще изваря пистолета, ще разстреляме. И действително извари един от кобура и го насочи в главата му, ама то не се ме тапеше. Какво най-много ви тежеше през тези години? Косата много ме тежи, че ми я няма. Какво лошо има сега в съдбата да беше ми запазила косата така, като Мик Джагър. Аз съм се мечтал за световна слава. Down the road I look and there runs Mary. Hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Искаш огън да ти дам, спяла вместо моето рамо. Посегни се ми сама, от сърцето ми голямо. За мен е живота и сцената. Най-комфортно съм там. Независимо дали съм с провал или с голям успех. Там ми е мястото. В това съм сигурен вече. В останалото нищо не знам. Оставил съм. Бог има план за мен. Какъвто и да е той, аз вървя по него. Живея ми се. Много ми се живее. Правил съм много компромиси с себе си. Чувал съм да казва, че това не е хубаво, Панчо. Ти трябва да бъдеш себе си, да си така, нали, овен, аз съм овен. Ако човек иска да успява в нашия занаят, трябва да прави много, много, много компромиси. Сега, като казвам това, се застраховам, казвам, че никога не допускам да бъда жалък. Апропо. От стряхата на бащината къща мълча замислен в здрачния покой. Бяхте ли обикновено дете? Да. Бях много палов. Израснах в моя роден град Айтос, след това в Сливен. Двата града са ми любими, Айтос и Сливен. Свобода. Пълна и смисъл на думата. Майка ми, баща ми, каквото искаш, това прави. Занимавай се. Един път, като си купих китара, бях ученик в средния курс, баща ми вика, ще те изчупа в главата тая китара, бе, какви са тия двойки? Значи умешаха се чайки и двойки. С китарата чайки, а в бележика двойки. Знаехте ли какво искате да бъдете, когато пораснете? Всъщност винаги съм знал, че ще бъда или артист, или певец. Никаква идея защо. Но понеже баща ми беше актьор, драматичен актьор, и аз така някак си мислех, че като него. Втората обичах много да пея. Даже отначало мислех, че ще бъда оперен певец, не знам защо. И в гимназията почнахме да правим вокално-инструментална група. Тъпан, китара, китара, китара. 4 човека. Аз бях фронтмена. Започнах с песен на Rolling Stones. А Том Джонс беше по-малко по-късно и първата песен, която изпях в живота си, беше песента Delilah. На кого искахте да приличате тогава? На Том Джонс. На Том Джонс. Да. Зените на успеха ми беше през 1979 година, когато спечелих Златния Орфей в конкурса за изпълнители. Връчихме статуетката Златния Орфей, аз се качих на главата си. Нечувано нахалство това нещо, поведение на български певец, как може, как е възможно. Да качиш на главата си. Аз така съм го почувствал. В ония години, от 3 до 7 юни, Златния Орфей, като върви, улиците опустяваха. Всичко живо гледаше, сядаше пред телевизора, който поженеше успех на този фестивал, ставаше голяма звезда. Аз тогава малко се възгордях като че ли. Все пак съм бил на 28 години. Статуетката, като се носих от Слънчев бряг, Бургас, летището, да се прибираме в София на самолет. Тя от някакъв месинг, някаква сплав направена тази статуетка. Отгоре е бронзирана, много
съвсем елементарно. Една жена от летището, която работеше там, чистеше и каза: момче, моля ти се бе, а сина ми ще има абитуриентски бал. Искам да му направя един пръстен. Дай, отчупи ми едно парче от златото. Да му направя пръстен на сина ми. И аз толкова възгордян казах: не може. Заминах нататък, взех да се смея. След това малко ми стана съвестно. Казвам си: що си такъв бунак? Ами жената сега, обясни какво е това нещо. Следващата година, 1980 година, Гранд При, Златни Орфей за песента Бащината къща, Ангел Заберски. Тогава започнаха някои приятели и колеги да казват: браво, браво, айде, че много ти стана, айде, много ти стана. Повтаряне на успеха, да, година по-късно. В същото време, същото лято, печелите и Бургас и морето с, точно, може би, най-емблематичната ви песен — Момчето, което говори с морето. Тогава много-много не обърнах внимание на тази песен. Момчето, което говори с морето на някакъв странен език. Аз ли бях тогава? Аз просто изпях. Направихме един мизансцен с маратонки. Сценографията беше да седна на практикабрите долу. Недялко Жданов така реши. С маратонки, с дънки и с яке. Пак нечувано. Не е облечен в костюм. Всъщност публиката започна да я иска. И ето, че имам при теб толкова сън, толкова лош, толкова грешен. Помните ли първия си хонорар? Спомням си, че пеех в бар Астория. Бях студент консерваторията. Аз живеех в Младост, едно на квартира. Бар Астория на Леге, където беше бившото американско посолство. Значи оттам до Младост, късно през нощта, няма таксита, няма рейсове, няма трамвай, няма нищо. Нямах пари за нищо и се трябваше да се прибира пеш. И си казах: братко, тази работа така няма да стане. Трябва да си изкарват пари. 1975 година я броя като начало на кариерата си, изобщо професионално. Ако можехте да върнете времето назад, коя песен не бихте изпели отново? Аз съм пял много тъпи песни. Трябваше да направя една селекция, да кажа: това да, това не, това не е за мен, това не е за мен. Аз просто гледах всичките и пех. Точно коя не мога да ви кажа, да ви цитирам, но само това ви казвам, че изпял съм им доста тъжни песни. Доста. Сега, ако ми разрешите, само ще направя едно лирическо отклонение. Добре. И ще съобщя, дано да остане в интервюто, че с песните от Капките, които имах репертуара си, и като прибава още няколко класически песни от класиката, от репертуара на Rolling Stones, на Tom Jones, на Eric Clapton, на Stevie Wonder и още много. И смятам да направя няколко серия от концерти с малък оркестър, защото тези песни ми влязоха, те не са излизали от кожата ми, никога в живота ми, но сега като че ли Капките ми помогнаха да ги възобновя. Старото куче има все още живот, така ли? Точно така. Апропо, като ми казахте това за куче, благодаря за комплимента. Понеже се сетих за един пост в Фейсбук под една моя песен, американска, и един от коментарите беше: това куче е вълча порода. Някакъв непознат човек, така. Много ми стана така. Пеперудите започнаха да пъргат в стомага ми. Колко струва да си Панайот Панайот? А, не знам. Може би съпругата ми ще каже. Търпи ме вече 40 години. Може би тя ще направи, ще тегли хисапа и ще каже какво струва това нещо. Щом съм имал лукса да ме забравят публиката и наново да си спомнят за мене, значи аз съм извървял много дълъг път и все още съм на пътя. Как отговаряхте на онези, които през всичките тези години ви казваха: кой мислиш, че си ти? Е, сега човек като е в такава фаза в момента, нали, аз съм малко по-напие да стал в момента заради Капките, му е по-лесно да каже: не ме интересува какво е било преди. Но тогава, като са ми ги казвали тия реплики, ми било много тежко. Дигал съм скандали, когато бях скандалджия преди много години отдавна. Много, много отдавна. Като ми каже някой такова нещо и ще го фана за гушата. Вие сте си били хулигана в музиката. О, да. Това някакво измислено его е било, което е взимало връх понякога, благодарение на превъзбуденост, която си
придобил. И това те кара, кой бе, ти знаеш ли, аз ще стане на кълбо, е такива, е такива селски номера, които сега... Съжалявате ли за това? Много съжалявам. Сега са ми смешни, като ги гледам някои, като държат по този начин, но гледам философски на нещата. През годините обаче, коя беше най-голямата обида към вас? Имаше един епизод. Една жена, тя няколко пъти се срещахме лично, живееше в... Петричко, едно село, което не му помня името, тя претендираше да ми е майка. Казваше се Севда. Тя беше малко объркана жена, в добрия смисъл на думата. Тя е считала, че на времето е, детето го е дала, поставила го в, някъде си в някакъв дом. Той се казвал Панайот, обаче бил роден не в тая година, когато аз съм роден, а друга. Беше много болно на моите родители. Аз също много се засегнах. Тя идва в квартирата ми, като бях студент. Тук имаш белег, казвам. Идва с цяла делегация там, други петричани. Къде има белег? Тук на крака, където аз... Айде, викам, свалям гащите аз. Аз курна, защото ми писна вече. Тя ме преследваше по телефона на писма. Свалям си панталона някъде по крака. Един от краката казва, тук има белег, свалям и виждаме, че няма никакъв белег. Сега казвам, видя ли какво е? Видя ли, че нищо общо няма с истина? Тя обаче държеше на своето. И колкото пъти ходих на концерти, тогава пътувах много по Петрич. Там в региона, винаги идваше и ми даваше 10 лева. Като демек майката. Като на дете. Като на дете. Да. Всичко е отдавна минало, всичко е покрито с прах. Натъжава ли ви факта, че младите хора в България ви откриха през онзи скандал с Кичка Бодурова преди 2 лета за неуредени сметки за съвместен ваш концерт, който така и не се състоя? Много интересно. Първо, за мен това не е скандал. Нека да изясним, като ще... Добре, но всички го приеха, че е така. Еми, какво да ги правя сега? Те така го... медиите го направиха скандал. Може да го наричаме недоразумение, ако добре, искате. Добре, не, нека да е скандал на вас. Щом се пише за тебе, е старо правило шоу бизнеса, добро или лошо, това е реклама, добре. И да го наричаме скандал, за мен това е едно нищо. Сега, че ние не се разбрахме за по финансовата част, това е факт. Всеки божий ден в шоу бизнеса има скандали за пари. Дай. Всеки казва дай, никой не казва на. Това пък предизвика други неща. Почнаха да ме викат тук, от там. Тоест, нямало е мижев интерес към вас след този случай? Не, смея да кажа, напротив. Позитиви ми донесе това нещо, което вие... А вие с... Кичка Бодурова, изяснихте ли това недоразумение? Не, впоследствие. Не сме си изяснявали нищо, защото... Какво ви пречи? Тя също знае, че това е недоразумение. Много добре знае. Аз също знам. Значи няма смисъл да изясняваме нещо, което ни е известно на двамата. Ние се наслаждаваме в момента, тогава, се наслаждавахме на рекламата, която се върви за нас. Това беше ситуацията, да. Какво най-много ви тежеше през тези години? Аз съм си мечтал за световна слава. А тя защо не се случи? Това е дълъг разговор, господине. Това трябва да вземе друго допълнително време. Нова телевизия ще ни извади душите. Затова съм мечтал за големи зали, голям концерт. Да пея на английски, на италиански. Обичам да пея Том Джонс песни, Били Джоул. Това всеки средно-грамотен певец трябва да ги знае тия неща, да ги изпее. Сега в шоу бизнеса има много хора, които като ги дръпнеш, които са звезди. И като ги дръпнеш да им кажеш, добре бе, изпей ми нещо от класиката. Няма да могат. Разбирате? Мислите ли? Аз съм сигурен. Аз ги познавам всичките. Защото всеки артист трябва да има закваска, трябва да има вътре нещо си, което му е пуснато, което му е дадено, за да бъде артист. Много хора така минават. Лакатушат и покрива ги съдбата по някакъв си начин и минават за звезди. Псевдо. Сега, аз не съм никой, който да казва как трябва да бъдат нещата, но просто виждам някои неща и казвам го, защото този разговор си е задушевен, виждам, усещам го такъв. Човек има нужда и от такива неща. И споменавам така в този ред на мисли. Че имате критика към младите. Не само. И към старите. То след тези думи трябва да ви изпитам. Боже, готов съм. The old hometown looks the same as I step down from the train and there to meet me is my mama and papa. Down the road I look and there runs Mary, hair of gold and lips.
lips like cherries, it's good to touch the green, green grass of home. Мерси. Благодаря много. Удоволствието беше за мен. Преди години в едно интервю Мишел Обама казва, че съпругът ти Барак Обама никога не я е разочаровал. Ако попитам съпругата ви, Амилия, тя би ли могла да ми каже? Откъде да знам това нещо? Как мислите? Не знам. Хей, шопкиньо, ти моя съдба. Хей, шопкиньо, не съм те забравил. Ще... Жена ми еднозначен отговор може да не ви даде. Мъжът ми е труден за разбиране, не е на дума, не е на слоган. Кой направи повече компромиси според вас? Емилия. Труден означава буен, може би? Непостоянен. Височини, спадове. Не съм изневерал на съпругата си. Е, не питам изобщо за това. Аз го казвам. Добре. И тя не ми е изневерявала. Нямам сведения. В това отношение нашия брак е хармоничен. Нямаме деца, но не всички хора по земята имат деца. Това натъжава ли? Не. Даже сега да ме прощава зрителите, ма като гледам какво става около нас в живота, ежедневието ни, даже ме успокоява и ме радва, че съдбата е такава. Спирам по тая тема. Вие не бяхте ли свестно дете за вашите родители? Свестно, да. Бях. Само, че хората не си причат много-много. Всеки е индивидуален. Казвате, че Бог идва в живота ви благодарение на Емилия. Да. Това е, може би, най-важна част от живота на един човек. Да познае Бог. В какъв момент го пуснахте при себе си? Неусетно, благодарение на нея. Тя е вярващ, християнин, православен, и аз също. В едно интервю казвате, той ми помогна в борбата ми с алкохола. О, да. Имахте ли зависимост към алкохола? Прочетох с голямо мерзение, че съм бил алкохолик. Аз не съм бил алкохолик. Аз имах проблеми с алкохола. Какво означава това? Бяхте ли зависим по някакъв начин от него? Никога не съм бил зависим, но понякога оставах много сприхав. И разбрах, че това е работа на дявол. Това не е работа на Бог. Може би това ме е накарало да се преобразя, да почувствам себе си Господ, Създателя. Но никога не съм бил алкохолик. Сприхав, скандалжия ставах, благодарение на въздействието на алкохола. И полека, благодарение на Емилия, тя ми помогна много, с нейната реакция, нормална, човешка, тактична, деликатна, успя да ми помогне да се откажа от това нещо. Сега вече от 2009, значи 15 години, благодаря на Господа. Съм чист. Ще се върна пак на този бряг. Още се заричам. Кой беше най-трудният ви житейски момент? В родната казарма. Имаше един момент, в който ротния, един лейтенант беше, защо съм го дразнал толкова много, не можах да си го обясна, беше дежурен по рота, той е отговорен за всичко. И вика, Панайотов, ще извадя пистолета, ще разстреляме! И действително извади един от кобура и го насочи в главата, ама то не се майтапеше. Само го опря, аз изтинах. Беше ли зареден този пистолет? Обязателно бил зареден. Най-много предпазва да е бил впуснат. Защото той е дежурен по рота, не може да не е без зареден пистолет. Няма право. Но тези няколко секунди, които бяха, значи, можете да си представите какво съм усетил аз. Ако сега 18-годишният Панайот ви срещне на улицата, какво ще си помисли за вас? Той нищо няма да познае вас, виждайки мене. Няма да познае себе си. Аз съм се изменил много. Косата ми е няма, тя отиде в канала. Най-голямата ми радост преди години. Най-голямата ми гордост. Всичките мадами тичаха подир мене заради косата ми. Това създаде ли ви комплекс? Да, разбира се. Да? Аз ме питах, какво ви отне музиката и шоу-бизнеса. Аз казвам, косата ми отне. Разбира се, че ми създава комплекс. Аз много държа на външния вид, макар че човек гледа по лицето, а Бог гледа по сърцето. Това е безспорно е така. Но същевременно много ми тежи, като някои неща ми липсват. Така в фасадата ми, в фасона ми. Е, например, косата много ми тежи, че ми я няма.
Аз иска... Защо, какво лошо има сега в съдбата да беше ми запазила косата така, като Мик Джагър? Значи сте суетен мъж. Възможно е. Как мислите? Какво ще напише историята за вас? Суетността ми ме кара ме бута непрекъснато да си мечтая няколко песни да останат след като аз се отида в този свят. Искам да останат. Хората да ги запомнат. Като гледам горе след това от небето, като гледам така надолу, ще се кефа много. Много ще бъда доволен. Тина Търнър казваше, че всеки от нас има собствена песен, която е татуирал в сърцето си. Аха. Коя е вашата? Аз имам много любими песни и не една. Една от тези песни е The Best на Тина Търнър. На Том Джонс половината репертуар. На Майкъл Филип Джагър Satisfaction ми е много дълбоко. Ако вие обаче сте песен, коя песен сте вие? Има една песен, която се казва Завръщане, която изобщо не е популярна на нашата общественост, която съм записал и спял преди 20 години. Защо не е популярна? Сигурно вината е в мене, по презумпция, така казвам. Там съм оставил всичко от себе си. Най-сърдечната песен, която аз съм изпял. Аз се връщам пак.